Здравейте! Това е накратко автомобила Peugeot 308 SV. Колата няма никакви забележки. Абсолютно никакви и от никъде. Колата няма никаква забележка. Абсолютно никаква и от никъде. Неразличима от кола в шоурум на марката, от автомобила. Гледайте внимателно. На клипа се вижда абсолютно всичко. Гумите са 18 сола, чисто нови са на 200 км са. И джантите също са чисто нови, от София Франс Ауто са купени. Ето, надявам се, че всичко се вижда. Гумите са Pirelli, най-високия клас. Има аксесуари за около 5000 лева, които не са включени в цената. Евентуалният купувач може да ги закупи на по-ниска цена. Всичко е оригинално. Абсолютно. Има постелка отдолу за предпазване. Имам бебета, близнаци, но колата е тясна. За багажи толкова много. Въпреки че багажника е голям доста. Сега ще ви го покажа. Има и двойно дъно. Но съм купил отделно резервна гума, патерица за 400 лева, плюс крик с инструменти за 150 лева. Защото идва само с спрей. Оригинално. Сега е мита тъкмо, малко затова стоят тези дири. Има много аксесуари. Никаква, даже не личи, че е сядано по седалки. Това е мокро малко. Абсолютно няма никаква гънка. Колата е на 5000 км. Още 4 години и 2 месеца гаранция има. Ето вижте гуми. Имам отделно оригинални джанти, от 2 комплекта гуми, много аксесуари. Шторички, задни оригинални. Ето ги. Имам куфар за багаж оригинален, който е в кашон. Всичко се вижда, надявам се. Неразличима от шоурум. На автомобил в шоурума. Стелки 2 комплекта. Абсолютно няма никаква забележка. Никаква и от никъде. Абсолютно. Вътре не е чистена перфектно. И това е накратко автомобила. Ето километрите се виждат. 5819.